Най-малко 7 души загинаха след земетресение с магнитуд 7,4 по Рихтер в Тайван в сряда. Около 77 са в капан или блокирани, включително 4 чужди граждани. Около 60 от тях са блокирани в тунел в северния окръг Хуалиен, съобщи Националната противопожарна агенция на Тайван. Други 15 са блокирани в тунела Дачингшуй, а 2 германски граждани са блокирани в трети тунел. Ако просто се присъединявате към нашето отразяване, ето какво знаем. Земетресението удари в 7 часа и 58 минути сутринта местно време, на 18 км южно от град Хуалиен на дълбочина от 34,8 км, според Геоложки институт на САЩ жертви. Най-малко 7 души са загинали при земетресението. 3 от тях са били на пешеходен туризъм, когато е ударил земетресението. Структурни щети, повече от 100 сгради са повредени, според Националната противопожарна агенция. Снимките показват сгради, наклонени на една страна и рухнали на земята. Около половината от повредените сгради са в окръг Хуалиен, епицентърът на земетресението. Вторични трусове. Земетресението беше последвано от няколко силни вторични труса, като трусовете бяха усетени на целия остров, включително в Тайпе. През следващите дни се очакват трусове с магнитуд 7 по Рихтер.